И за още един пътен инцидент, който се случи и днес. Два леки автомобила, Volkswagen Golf и Fiat, се сблъскаха днес след обед на кръстовището на улиците Христоботев и Димитър Ковачев, видя екип на медийна група Добруджа. Без съмнение причина за происшествието е отнето предимство на единия от, от автомобилите. Според очевици, в единия автомобил е имало родилка и това е причината водача да е бързал, а да не се е съобразил с правилата за движение.